Нова жертва взе пътя Русе-Бяла. Добър вечер, вие сте с новините на TVN, аз съм Ирина Лазарова. Рокери събират пари за момче, изгубил ръката си при инцидент. Абсолвенти от надфис, бивши възпитаници на театралната школа Артистисимо със спектакъл в Русе. Ретропарадът на автомобили, подробности от събитието. Нова жертва взе днес пътя Русе-Бяла. Инцидентът стана малко след 8 часа сутринта на разклона село Екзарх Йосиф. Русенски автомобил е бил ударен почти през средата от румънска кола, разказват очевидци. По думите им вината е на румънеца, тъй като нашата кола била спряла. На мястото бяха изпратени екипи на полицията и спешна помощ. Русенският шофьор е починал на път за болницата. Той е на около 70 години и е пенсиониран служител на спешна помощ. Леко пострадала е съпругата му. Румънският водач беше без видими травми и в шок от случилото се. Само за последната седмица на пътя Русе-Бяла станаха 10 катастрофи. 4 от тях са изключително тежки. При тях загинаха 2 души, а поне 8 са ранените. На мястото на инцидента пристигна и кметът на село Екзарх Йосиф Илия Данев. По думите му, на кръстовището стават изключително често тежки инциденти. Може би трябва да се вземат някакви мерки за разширяване или разтоварване до момента, до когато бъде направена автомагистралата, защото това са доста години на строеж и ако наистина се случват толкова много автопроизшествия и толкова много убити, всички трябва да се замислим. Движението по главния път между Русе и Бяла не беше спирано и бе регулирано от екипи на полицията. Причините за инцидента се изясняват. На 14 май заместник-председателят на ГЕРБ Цветан Цветанов бе на посещение в Русе. Той се включи в регионалната кръгла маса, свързана с малкия и среден бизнес. Цветанов бе категоричен, че от парламентарната група на ГЕРБ са се отнесли с уважение към всички участвали в подписката, без да се включат в дебата, изпълнен с обидни квалификации. Дискутирахме с нашите партньори, които формираме парламентарното мнозинство, темите както с ветото, така също и за избора на новият социален министър, но така също и за възможността да се търси някакво политическо съгласие от всички парламентарни групи, за да може действително да се сезира Конституционния съд и да не се провежда референдум за нещо, което за всички е ясно, че в голямата си част може би е противоконституционно. Но единственият орган, който може да се произнесе дали това е така, това е Конституционния съд. Цветан Цветанов коментира и кандидатурата на Томислав Дончев за социален министър. Премиерът просто ми възложи да разговарям с всичките парламентарно представени групи за евентуалната възможност да предложи Томислав Дончев и дали ще получим подкрепа за предложението, което ще направи министър-председателя, както за Томислав Дончев и за други възможни варианти. Тук искам да благодаря на всички наши партньори, с които проведох тези разговори. Те казаха, че изцяло подкрепят и ще се съобразят с решението на премиера. Единственото тяхно желание е даденият министър, който ще бъде предложен официално и ще бъде внесен в деловодство на парламента, да направи съответните работни срещи преди гласуване в зала. Според него в момента българското общество се нуждае от повече спокойствие и устойчивост. Той допълни, че за президентските избори от ГЕРБ ще направят всичко възможно, за да не се провокира агресивно поведение в политиката. Дупка зейна в събота преди обед на една от най-оживените русенски улици Плиска. Пропадането е станало в събота сутринта. Заради проблема се наложи две от платната на оживената улица да бъдат оградени. Това доведе до известни затруднения в движението на автомобилите. Дупката е дълбока поне 40 см, а в основата си се разширява още. Въпрос на време е асфалтът наоколо да пропадне. След сигнал на екипа ни на мястото пристигнаха екипи на общинското предприятие комунални дейности. След направения оглед се оказа, че пропадането, което е с диаметър в основата около 3 метра, е било причинено от спукан водопровод на водоснабдяване и канализация. След отстраняване на аварията, районът бе затрупан с фракция. Първо по рода си детско полицейско управление откри заместник министърът на Министерството на вътрешните работи Цвятко Георгиев Келифарево. Инициативата на МВР се осъществява с партньорството на Регионалния инспекторат по образование Велико Търново. Формирането на добри навици, ценности и умения е най-важно за подрастващите.
Това е поводът за откриването на първото по рода си детско полицейско управление в Килифарево. Целта на това нетрадиционно мероприятие е децата да получат информация за правата и задълженията си, как да се отнасят към другите, как да уважават себе си и закона. Инициативата тръгна от МВР. Очевидно е, че в работата си стигаме до извода, че за по-добра превенция е необходим интегриран подход, в който се ангажират всички институции, които имат отношение към проблема. Местна власт, образование, в случая и Червения кръст и други институции, които имат отношение към проблематиката, към обстановката в едно населено място. И решихме, че е най-удачно тази програма и проект да бъдат насочени към подрастващите. На церемонията по откриването публично бе подписан договорът за партньорство между училищното ръководство и МВР. В детската полиция мълчуганите ще преминат курс на обучение, съгласуван с Министерство на образованието. В нашата област има една такава инициатива, наречена Детска полицейска академия. И за нас беше огромно удоволствие, когато получихме писмото от Министерство на образованието. То беше подписано съвместно с Министерство на вътрешните работи, да се открият такива детски полицейски управления. Откриването завърши с полицейска и противопожарна демонстрация. Детско полицейско управление днес се открива и във Велико Търново, но предстои учредяването на още 199 такива в цялата страна. 56 автомобила от България и Румъния се включиха във второто издание на парада на ретроавтомобилите. Всички коли и мотоциклети са създадени между 1906-1980 година. Тълпа от малки и големи се събра около старите возила още в събота преди обед, непосредствено преди почетната обиколка, която бе направена по централните улици на града. Сред возилата можеше да бъде забелязан най-старият автомобил на Балканите. Оказа се, че френският Дидион Бутон, собственост на колекционер от Бургас, все още е в движение. Автомобилът получи и наградата за най-старо возило на парада. 8 конски сили, 940 кубика. Напълно реставриран в България, в движение на 100%. Всичко му е изправно и работи, но не може се държи по пътища, понеже не отговаря на нормите за безопасност. Не по-малко атрактивен бе Ситроен от 1956 година, чийто собственик е преподавателят в Русенския университет Петър Пенчев. Модел 34-та година, един от първите с предно предаване и самоходно купе, т.е. не е на шаси. Този конкретен екземпляр е произведен през април 56-та година. Бил е в дипломатическата мисия на България в Алжир до 1980 година, след което е внесен в България. От тогава е в България. И от 5 години е моя собственост. Сред участниците с повече от един автомобил беше Цанко Александров от Велико Търново. Оказа се, че собственикът на частна фирма е запален по старите возила. До момента е възстановил около 30 стари коли, а в гаража му чакат за реставрация още толкова. Неговото Волво от 1961 година получи една от наградите в конкурсната част. Колата имам от Холандия, възстановявал съм я изцяло, от нула. Процес някъде може би от порядъка на около 8 месеца. Хубава кола, култова. Рядко Волво пускат, нали, такъв модел. Даже и до сега така няма такива модели като този. Просто ми е хоби. Не реставрирам и не, нали, цел някаква продажба. Реставрирам си ги за себе си. Доставяме удоволствие, целият процес на работа, да съм до колата, не разчитам, нали, странични хора да ми ги правят, аз само да стоя и да гледам, хубаво ми да стоя, са ровя. Уникалният Мерцедес от 1927 година на русенецът Валентин Василев, за когото ви разказахме, получи награда за автомобил, произведен до 1940 година. Наградата на публиката отиде при Ростислав Тодоров с Москвич от 1985 година. Са автори на следващия ни репортаж са мотористите от два русенски мотоклуба. Момчетата с бензин в кръвта ни потърсиха за помогнат на свой приятел. Защо и как се срещнахме с тях, вижте в следващия репортаж.
Преди 3 години в търсене на по-добра перспектива 25-годишният Илиян Илиев заминава за Англия. Започва работа в едно от най-големите летища на острова и живота му протича съвсем нормално до 1 септември миналата година, когато става жертва на катастрофа. На 1 септември стана инцидента. Кола отзаде ме закачи, изгубих баланс върху мотора, паднах на дясната страна и оттам вече губя съзнание. Илиян е транспортиран с хеликоптер в най-близката болница. Парамедиците твърдят, че оцеляването му е истинско чудо. Той изпада в 17-дневна кома. Лекарите успяват да го върнат от смъртта, но в борбата за живота му се налага да ампутират дясната му ръка. Защо се наложи да отрежат ръката? Ръката не са могли да отделят тъкани от мускули и от кости. Толкова такъв е бил ужас. Докторите така искаха да по-приемливо да го приема. Ми казаха така, сега си сложил ръката в миксера, в блендера и си пуснал блендера. Много е било зле и са рязали в момента тук някъде най-чистото, което се води, защото било е тръгнала зараза към ръката и затова са решили да я махнат над лакета. Решението за ампутацията разписва майката на Илиян, тъй като той самият е в кома по това време. За мен беше много голям шок това пътуване, понеже не съм излизала никъде в чужбина по никакви поводи. Много ми беше трудно, особено той е стрес, нали, какво се е случило с детето ми. Нито език знаех, нищо, с самолет не бях летяла. На село живея и изведнъж попадам в Лондон, световен град, световна столица. Направо в болницата от летището ме закараха негови приятели и ме оставиха там. Детето ми не помръдваше, той е в кома, опасен целия с апаратура, на командно дишане. Той е в кома и не може да се даде съгласието да му бъде отстранен крайника. Трябваше аз да разпиша тия документи. И така. Когато се събужда, Илиян изпада в шок. Последното, което е очаквал, младият мъж е да открие, че ръката му я няма. Като отворих очи, аз си мислех, че съм на операционната маса. Виках, едно друго идват сестри да ме успокояват. Аз им викам, тук има убиец, не виждате ли какво става? Някой ми е отрязал ръката. Как може да ми отрежа ръката без вие да забележите? Тогава някак си малко по-приемливо го възприех. Казах, какво да направя? Без ръка, без ръка. Ще живеем някак си. Приятелите на Илиян не иска да се примирят с присъдата му. Изход и надежда има, но тя струва 30 000 паунда. Биотичната протеза, за която разбирате, нова технология с система от сензори. Задвижването и става подсъзнателно, на ниво рефлекси и без проблеми може да се използва като собствен крайник. Желаещите да помогнат на Илиян да се върне към нормалния живот могат да го направят като използват сметките изписани на екрана или да се свържат с редакционните ни телефони.